Здравейте, аз съм Никпар БГ. Днес ще правим ревю на Тетева Крафт. И нека започваме. Това е спауна. Доста е просторен. Голям е. Има Warp Shop. Значи Warp Shop трябва да го гледаме. Така, ето го шопа. Тук има Free Items. Ето вземате си безплатни неща, без да давате и на $1. Тук съответно си купувате неща и така. Не разбирате какво искам да кажа. Сигурно сте виждали шоп. Добре, затова на спауна има и Warp Bank. Банка представлява, ако играеш една минута в сървъра, получаваш по $1. Ако играеш 60, т.е. на 1 час, ще получиш $60. Ето, за всяка една минута прекарана в сървъра получавате по една паричка. А от тук си взимате паричките. Тук идвате, аз сега съм прекарал 5 минути, цъкам копчето и ви даде, тук ви пиша колко ви е цената. На мен ми е 1003,5 кинта. Другия ларп, който няма да пустим, защото е на спаун, е Warp Enchant. Това е Warp Enchant. Мисля, че много добре се е получил. Харесва ми като цяло на мене. И добре, това е Warp Enchant. Сега да видим всичките ларпове. Warp Bank го показахме. Warp Ball. Warp Ball служи като за PvP арена, но всъщност там може да се и стреляте, не мога да говоря. Ето виждате какво представлява. Има път за връщане. Много лаги, да. Все пак снимам. И така, значи, виждате, тук са бити. И ако решите, че сте на малък кръв, се връщате тук. Тук има безплатни неща, като лък, стрели, дървен меч и храна. Тези неща не са много полезни, но щом ги дават безплатно е хубаво. Преминаваме на следващия Warp, Warp Crate, той е на спаун. Сега ще ви го покажа. Warp Crate, ето го на спауна, пишете спаун, се появявате ето тук. И вотва и се и ще получаваш кей. Тоест гласувате, ето пишете воте, отваряте един от тези 5 линка, те са общо 5. И гласувате съответно, има една капча, тя трябва да я потвърдите, да си напишете името. И задължително трябва да сте в сървъра, за да си вземете наградата. Един ключ, един лек, по 5 руди, т.е. диамант, голд и айрон. Тъй, преминаваме на следващия Warp. Warp End. Warp End може да си убивате ендермани на този Warp, може да ползвате като PvP арена. Забранено е правенето на резиденция, наказва се с бан 3 дни. Значи ако направите рейс, примерно някъде, да кажем ето така пред това, ще имате бан 3 дена. И след това ще се върнете, разбира се. И така, следващия Warp е Warp Event. На Warp Event се провеждат евентите всяка събота и неделя от 8:30 и от 9 часа. Ето е и залата за евенти. Не е много голяма, но за евенти става. Следващия Warp е Warp Food. Той също беше на спаун, но забравих да го покажа. Да, ето тук има спаунери. И тук си трепите животни. Това са безкрайни спаунери. Всеки знае кой е спаунер. И убивате, фармите си храна. Но той има безплатно, тъй че няма да ни трябва. Зато и сега следващия Warp е Warp FPS. FPS се очаква да е във въздуха и да не ви лаги. Всъщност е така, във въздуха е, но пак лаги. Какво да се прави така е? Значи сега отиваме на следващия Warp, тук се биете пак главно. Отиваме на Warp Free, той на шопа аз ви го показах, затова отиваме на Warp Info. Warp Info има всякаква информация за сървъра, за ранковете, за екипа, ето Info, правилата са много важни, прочетете ги, лицензите и резиденцията. Всякакви команди има тук. Инфото за имейла, MySparks, Counter-Strike сервер си имат те. IP-то, ако искате, ще го снимам, да си го... Така, Релес, правилата, наказва, не кради гриф от другите играчи, наказва се с бан 1 ден, джайл 3 дни, не обиждай, не спами
Не искай от опайте ми от стафа. Мулт 1 час, джайл 1 ден. Хаковете са строго забранени. Бан 6 дни, джайл 10 дни. 16 дни. Около седмица и 4 дена. 2 седмици и 4 дена. Така, следващия Warp е Warp Jail. Warp Jail е затворът, което много не прилича на затвор, защото е само една клетка. Добре, става. Колкото затвориш един играч да си слизи тука. Следващото е Warp Jump. Warp Jump ще е май по-интересен. Да, този Jump аз съм го минавал. Не съм го минавал, не съм. Паднах някъде там. Знам, много рейдж кютнах и затова се отказах. Джъмпа като цяло е труден, там особено е по-трудното, но нататък става лесно, това е по-трудно пак. Накрая видях, че има чест, ама тъй не успях да го стигна до него. С това отиваме на следващия Warp. Warp Leaves. Warp Leaves пак служи за ивентите. Да, ако сте играли Leaves, ще знаете за какво става въпрос. В описанието може и да обясня какво означава. Warp лиценз го видяхме. Warp Lobby е мястото за игри. Там има Survival Games, Survival Games, TNT Run, Paintball и Mob Arena. Като отидете напред ще видите какви команди съответно има. Следващия Warp е Warp Maze. Това май беше лабиринт. Да, това е лабиринта. Hell, $1. Минавате лабиринта, има за първи, втори, трети награда. Това е хубаво. Това се провежда при ивентите. Warp Nether, сигурно знаете какво е Warp Nether, всеки знае. Затова отиваме на Warp Potion Shop. Този Potion Shop би трябвало да се купуват полшанки, да, ето ги всичките полезни полшанки. Или там ще списите пари, ще си купите. Warp Press Info видяхме и Warp Rulets също го видяхме. Те са на Warp Info. И така, това е от моето ревю. Дано ви е харесало, дано е било информативно каквато е целта и довиждане.